Твоя ден продължава за човешките грешки при попълването и отчитането на бюлетините и възможно е да са от критична важност всички тези грешки. Затова ще си говорим през следващите минути. Преди да посрещна моите гости в студиото обаче, нека да чуем премиера Денков, който преди минути отговаря на журналистически въпроси по актуални теми. Една от които е оставката на заместник министра на електронното управление. След малко ми казват колегите, че ще го чуем. Отиваме в русенското село Могилино. Двамата кандидати за кмет получиха еднакъв брой гласове на балотажа. Как се действа в тази ситуация? Всичко това в бързи рамки ще ни разкаже сега Наталия Йорданова. Наталия, здравей! Лора, здравей! Всъщност сме в Общинската избирателна комисия в две Могили. Могилино е най-малкото кметство, което обаче се е оказало и с най-много кандидати. И това, че двамата кандидати, които са били на балотажа, са получили точно еднакъв брой гласове, се оказва обаче, че не е прецедент в страната. Четири населени места в България се е случило такова нещо, но към Анелия Петрова, която е председател на Общинската избирателна комисия в две Могили. Добър ден! Добър ден! Кажете ни, колко гласа получиха двамата кандидати, от кои партии са те? Кандидатите за кметство Могилино на втори тур получиха равен брой гласове по 39. Двама бяха допуснати до втори тур кандидати. Камен Раев от БСП за България и Анелия Александрова от Възраждане. Не е невъзможно да се стигне до такава ситуация. На първи тур точно тези двама кандидати казахме, че четирима са били в най-малкото ви кметство кандидатите. Колко гласове получиха всеки от тях? На първи тур имаше четири кандидата. Специално допуснатите до втори тур Камен Раев получи 19 гласа, а Анелия Александрова 34. Тоест Камен Раев е прелял гласове от някои от конкурентите си. Наложи ли ви се да преброите тук, когато дойде протокола с бюлетините от съответната секционна комисия, или имахте достатъчен контрол, който да ви увери, че наистина гласовете са точно по 39 за всеки от тях? По принцип имаме контрол, защото има видеонаблюдение и онлайн виждаме във всяка една секция как върви преброяването. По методически указания те трябва да излъчват наживо преброяването до обявяване на изборния резултат. Били са показани в ефир, така да се каже, всяка бюлетина, всеки кандидат, който е отбелязан на нея? Точно така. Председателката в Могилино, в секционната комисия, е с опит и тя внимателно показваше, броеше, показваше и на глас. Извън всякакво съмнение, че броя на гласовете е равен. Какво се случва сега в Могилино? Остава ли без кмет населеното място и каква е процедурата от тук нататък? Не, по така действащото законодателство, кметският наместник, който е назначен за мандат 2019-2023, ще изпълнява функциите си до избиране на нов кмет на кметството. Как става избирането? Сега, след като нямаме избран на първи, на втори тур кмет на кметството, ние вземахме решение, че няма избран кмет. Незабавно го изпратихме в ЦИК. ЦИК по тяхно предложение в 14-дневен срок изпращат и уведомяват президента, който от своя страна също в 14-дневен срок издава указ и трябва да насрочи нови частични местни избори. Обаче той няма срок в който да обяви кога точно ще се проведат, т.е. дали декември или януари. Да, не сме запознати. И до тогава ще си има кметски наместник, който ще изпълнява. Казахте ми, че всъщност това не е прецедент и в страната се случват подобни неща. Вчера се върнахте от Централната избирателна комисия. Научихте го там това по какъв начин? Да, в Централната избирателна комисия при отчитане на резултатите и предаване на изборните книжа се видях лично с госпожа Нейкова, председателя на ЦИК, и госпожа Солакова, секретаря. И понеже и за мен е прецедент като председател на Общинска избирателна комисия, ги попитах колко са в момента населените места в България, в които има такъв случай. И председателката госпожа Нейкова ми каза, че са 4.
И всъщност, благодаря ви за тази информация, всъщност от тук насетне се оказва, че няма кой знае колко сериозен проблем, тъй като ще изпълнява длъжността до сегашния кметски наместник в Могилино, а в останалите населени места, ако е имало кмет допреди това, той ще така продължи да изпълнява временно правомощията си до насрочването на частичните местни избори в съответните населени места. Благодаря.